Здравейте на всички! Включваме се третия епизод на поредицата Изкуството на студения контакт. Мен е Иван. Здравейте! Иване, кажи, с какво се занимаваш? Занимавам се с дигитален маркетинг в няколко платформи, Facebook, YouTube и Google, и рекламирам в много държави и главно се занимавам с платена реклама, което е много интересно, защото това е изкуството на студения контакт, пък аз се занимавам с платена реклама. И това, което е много ценно тук е, че всеки, който иска да започне нов бизнес, да продава някаква услуга или продукт, всеки може да вземе телефона и да почне да звъня студени контакти, без да му трябват пари за платена реклама, както аз се занимавам. Единственото, което ти трябва е време, телефон и воля. Да. И контакти. То, между другото, може да е интересно на хората да им разкажем как също се запознахме с теб, я кажи. Ами да, интересна история, която стана точно от студен контакт. 2022? Да, 2022. Не, да. Аз се разхождах. Даже и първа не беше. Както и да е. Преди 3 години някъде. Да, разхождам се по центъра и ми спира един ентусиазиран Християн Стойчев. И какво ти предлагаш тогава? Книги. Предлагаме книги. И интересното е, че не успя да ми продаде книга, обаче ми продаде себе си. Почнахме да лафим за това, какво се занимаваме, видяхме, че имаме общи интереси и станахме да вери оттам до сега. А то, между другото, ситуацията беше следната. Ти беше първия път, като те спрях с сестра ти, нали? Да. Ама сестра ти си купи книга. Тя си купи. На него не успях да продам, на сестра му успях, но ето са постоянството, нали, както казваш. Да. След колко време си купи книга от мене? След година и нещо. Постоянство. Отнемо над една година да ми продаде книга. И то просто каква книга? Само. Нали, художествена литература. Какво ще правим днес? Общо взето зареждаме листа с оферти, стари оферти и ги прозвъняваме отново. В по-голямата си част тези оферти са продадени още преди 2-3 години, когато са пуснати. Тук ефекта, който търсим е всъщност да видим тези хора дали не продават нещо друго. Нали, на този етап или пък имат намерение да продават след време. Нерядко се оказва така, че те не са продали пък имота, който са пуснали. И сега евентуално пък решават да го продадат. И съответно по този начин вадим оферти и ги предлагаме на наши клиенти. Аз предлагам да минем към първия контакт. Той е написал даже моля брокери да не ми звънят. Беше интересно. Да. Ало. Здравейте. Християн Стойчев ви се обажда? Откъде? От недвижими имоти. За лятна как е става въпрос? Да. Между другото, понеже информацията от преди 2 години не бях сигурен дали ще се свържа с правилния човек, затова малко така подходих. Нали? Сега исках да попитам, предполагам, че апартамента вече е продаден. Не е продаден. Ама не се продава в момента. Отказал сте се да продавате, така ли да ви разбирам? То тогава хората не можа да ги продадат и се отказвам. В смисъл такъв, ако правилно ви разбирам, колегите от другата агенция предложили са ви услугата, в която те да го предлагат, гарантирали са ви някакъв срок, но не са успели да реализират. Ясно. Всъщност тя тогава идеята ви за продажба от къде се е породила? Той апартамент е на дъщеря по принцип, който остава за жена ми. Мислим да съм местим, но тъй като сега почнахме ремонт, имам дъщеря, която ще почва на детска града наблизо и 4 години. Няма се продава все още. Ясно. Да, почнал сте да го ремонтирате, то вече няма смисъл. Ами добре. Да попитам все пак нещо друго като имот да продавате случайно? За сега не. Сега няма. Добре, ами наистина благодаря все пак, че отделихте от цялото си време, понеже ми направи впечатление, че сте написал моля брокери да не ми звънят. И реших, че няма да задържим толкова дълго разговора, но ви благодаря за отделеното време. За сигурно са ви запалили телефона.
Добре. Ами, благодаря още веднъж и лека вечер ви желая. До чуване, хубав ден. До чуване, чао. Айде, ти като страничен наблюдател, Добре. айде да анализираме, защото тук беше интересно. Как този човек, който въобще не очаква моето обаждане, въобще не го очаква, как стигнахме до там той да ми каже всъщност, че апартамента не е продаден и да ми каже каква е била тогава идеята да го продават и защо сега няма да го продава близките години. Защото подходи с правилните въпроси, получи неговото съгласие в началото няколко пъти. Тонът ти беше много такъв любопитен. Искаше наистина да му помогнеш, да знаеш какво се е случило, за да можеш да заредеш адекватните въпроси, които бяха нужни. И така като задаваш бавно въпросите и като си вземаш времето, всъщност го караш да се инволва в процеса още повече и му задържаш вниманието. Защото той като е казал 3-4 пъти да, е много по-лесно да го задържиш още 5 минути след това. Точно така. Това е моята теория. Колкото повече време един човек ви отдели телефона, а и не само по телефона, и на живо е така, той на подсъзнателно ниво започва да ви има все повече доверие и съответно е склонен да даде информация. Защото не звуча нападателно. Аз съм напълно неутрален, интересно ми е какво се е случило и действително ми е интересно. Аз си говоря с хората и наистина имам интерес да разберат този човек защо тогава му се е наложило да продава, защо няма да продава сега, какво се е случило. И той директно ми казва как въпросната агенция, нали, сега няма да оказваме негатив на колегите, които не са свършили работа, съответно това ще го мютнем, нали, няма да чуете коя е агенцията. Но колегите от тази агенция не са си свършили работата, както са обещали и съответно той пък допълнително негатив все едно има. Но въпреки това пак успяхме, нали, да му влезем в положение на човека и човека да даде информация, което е много ценно. Но аз съм сигурен, че той все пак има нотки, нали, на желание в един момент да смени жилището. Той каза 4 години, сега дали ще са 4, никой не знае. Затова този апартамент влиза в моята база данни и аз периодично, така след 5-6 месеца, не, даже за коледните празници ще му звънна на човека, да му кажа и така, чухме се, нали? И постепенно ще си го обработваме и следващия път, като реши да продава апартамента, ще се сети за мен. Не, това е постоянството. Ето, примерно, Иван ми беше отказал да си купи книга. Но година и половина там по-късно отидохме и какво? Купи си книга. Купих си на място. Това е постоянство. То, ако беше лесно, нямаше да е интересно. Много е важно просто да звучим по различен начин. Това е изключително важно. Дай да го обясним сега това на хората, защо е от изключително значение. Не просто да звучим по определен начин, а и да изглеждаме по този начин. Да правим мимиките. Езика на тялото е много важен и ключов за това вие като цяло как ще звучите. Защото можеш ли да звучиш щастлив, ако си с намусена физиономия? Не си го представям. Нали? В смисъл, ти ако си щастлив, ти сядаш целия, нали? Ако си усмихнат, да, може да се усмихнеш фалшиво, но няма как да звучиш тъжно, ако си с усмивка. Мисълта ми е, че много е важно да имате пълно съответствие между това как звучите и как изглеждате и все едно да си представите, че човека е пред вас и вие действително, нали, сте объркан, не знаете за какво му звъните. Нали, да създадете такова усещане, защото това предизвика любопитство у хората. Да, и когато намерението е там, думите нямат значение. Нещо много важно в комуникацията, как беше? 55% от комуникацията е езика на тялото. Това как изглеждаме, какви жестове правим, мимики и така нататък. 38% идват от нашата тоналност, как звучим. И само 7% са думите, които използваме. И сега ще дам тук един пример отново за това как работи всъщност мозъка и как хората разсъждават. Сега, примерно, ако ти вървиш по улицата и чуеш отсреща някаква жена да изкрещи. Ти първосигнално се обръщаш в някаква паника, нали? Да. И т.е. ти на подсъзнателно ниво реагираш първосигнално. Мисля, това ти е първата част от мозъка си едно. Ти имаш скрипт за нея. Ако някой крещи, ти веднага се стряскаш, че какво става. И чак после осъзнаваш ситуацията и виждаш, че тя
майката крещи на детето, защото детето примерно си е засилило играчката някъде или нещо се случва. Нали ти си кажеш, тя просто детето нещо направи. Няма какво се страхува. Ама така работи мозъка, когато някой се обажда. Хората са толкова бомбандирани всеки ден от информация, от обаждания. Звънят им всякакви хора, човек. Всякакви хора. Особено пък адвокатите, да кажем, те направо ги скъсват. Аз, примерно, в началото, като почнах студените контакти, и това, адвокатите, листата, яко, бам. Тези хора, информацията, телефоните са им в публичното пространство, съответно те са много лесно достъпни и съответно всеки един луд, който иска да си предложи услугата, звъни първо на тях. те са на първи ред, на първа линия. Та мисълта ми е, че представете си на един такъв човек, по 5 пъти на ден да му звъни телефона и той да чува. Ало, здравейте, адвокат, еди, кой си ли е? Аз предлагам нали ти, той първосигнално, той вече знае какво. Да, трябва да му затворя. Да, затварям. Той, ако се поставим, нали, в обувките на обикновения човек, той отива на работа, всички са изнервени, крещят и какво ли не. Ако отиде в магазина, продавачките са намусени, прибира се вкъщи, пак същата работа. И ако има някой, който наистина иска да го чуе и да дълбае дълбоко и особено ако е непознат, той е отворен за такава комуникация. Той такъв спокоен бавен тон не е чувал. Хората искат да бъдат чути. Те искат да бъдат изслушани. Кажи ми един човек, който не иска да си сподели нещата. Но кога един човек започва да споделя? Когато ти вярва. А как изграждаме доверие? С любопитство. Любопитство. Когато искаш да разбереш пълната история. Точно така. Когато не напрягаме. Когато не напрягаме и когато говорим и човека усети, нали, че ние сме добронамерени, а не агресивни брокери, които ги интересува само единствено колко комисионна ще вземат. И между другото в тази връзка, вчера пак си прослушвах един човек, който така съм си го вкарал в базата и периодично си го чувам, нали, разбрали сме се. И този човек, аз началото тръгвам и казвам, нали, така и така. И той ми вика, вика, аз теб съм те запомнил. Не ми е запазил номера. Запомнил ме по това как подхожда. Ми вика, извинявай, аз в началото малко по-рязко ти влягах, ама просто като ми звънят всички брокери, вика, всички са толкова агресивни, аз вече вика, ги режа още от началото, но вика, теб се сещам, ти не беше такъв нахален, ти си добро момче, дъра. Човека, виж, с какво ме е запомнил. И айди някой да ми обясни, че да не звучиш по различен начин, нали, е грешно. Когато звучиш по различен начин, когато си смирен, когато си неутрален, нали, тогава се получават нещата. Важно е просто да задържи човека. Да, видим следващия контакт. Да, че много влязохме в обяснителен режим. Ало, здравейте. Здрасти. Християн Стойчев се обажда? Не знам за кого става въпрос. Кого търсите? Да ви кажа, и аз не съм на 100% сигурен, че се е свързвам с правилния човек. Тъй като Ако ми кажете кого търсите, ще ви кажа. И аз не знам точно кого търся. Става въпрос за едно помещение на лятно кино Тракия. Се е продавало с този номер? Аз не съм го продавала, имам го все още. Но за какво става въпрос? Просто имам сходно търсене и реших да си пробвам късмета. Нямам такова нещо, нямам вече. В момента нищо не правя с него, така че няма смисъл да си губиме времето. Да, разбрах, отказвала сте се да го продавате, така ли? Това си е моя работа, господине. За сега, да. Разбрах. Хубава вечер ви пожелавам. Мерси, на вас до чуване. И тук беше малко... Рязко. Рязко, да. Да, моля. Ало. Здравейте. Здравейте. Християн Стойчев ви се обажда? От Еволют, недвижими имоти. Сега чувам около вас някакъв шум, не знам, в лош момент ли ви хващам? Не ви разбирам какво. В смисъл такъв, дали може да говорите, да не ви хващам в лош момент? На работа съм все още, да, но слушам ви, да. Разбирам. Вижте, аз не съм и на 100% сигурен, че се свързвам с правилния човек. Изглежда с този номер преди около 2 години се е продавало едно подземно парко място. Да. На Патриарх Евтимий. 23, да. И
Беше ми любопитно дали успяхте тогава да го продадете. Тогава го спрях да го продавам, сега пак го продавам. Да. Чудесно. А някъде обявявали ли сте го в момента, че го продавате? В момента не е обявено никъде. Как? Бях се го сложил, но отсъствах от града и го махнах, защото нямам възможност да го показвам на хората. Те ги нямам. Разбрах. Добре. А каква е актуалната цена в момента? За това не мога да говоря, да. Пък може ли да ми кажете, след като работи недвижими имоти? Не може да ми кажете каква е актуалната цена там около. Защото колко е продаване. Аз може да си измисля много висока цена. Може да си измислите, разбира се. Аз ще ви кажа, последната цена е била 20 000 евро. Ако трябва да бъда по-точен, 19 990. Да, преди 2 години. Преди 2 години, да. Сега предполагам, че ще е друга. Сега... Добре. Може ли да ме ориентирате каква е цената? Как да ви ориентирам? Аз нямам, въобще не виждам, не знам какъв е подхода, не знам, виждам, че виждам само адреса, къде е било, понеже пак казвам, стара оферта е и просто пише подземно парко място, адреса и това е. Аз даже нямам нито снимка, нищо нямам. За да видя какъв е подхода, те са много, да кажа, особено е да определя цена така по телефона. В смисъл, аз го приемам малко за непрофесионално, от моя страна. Добре, разбрах. Добре, да, ще се чуем допълнително, че ви звънна, че го запомня този номер и ще се обадя. Добре, в смисъл такъв аз... Тоест аз сега не мога да го предложа на клиента, така ли да разбера? Няма. Ще ви се обадя след не знам сега в момента. До 6 часа съм на работа. Не може да обсъждам такива неща. Не разбрах. Окей. Добре, благодаря, до чуване. Не може да обсъжда в момента такива неща. Тази жена беше на работа. И ето аз в началото я отразявам това, че чувам, че около нея нещо се случва. И я питам дали я хващам в лош момент. И тук специфичното е, че на един човек, когато му звъниш на студено, когато си непознат, той на подсъзнателно ниво иска ти кай не. Съответно аз го използвам това, за да получа да. Схващаш ли? Все едно, аз казвам, в лош момент ли ви хващам? Да. Да. Тя трябва да кай не, ама всъщност за мен това значи да. И тук тя първоначално не ме чу, но в крайна сметка я задържах достатъчно на телефона, така че да почнем да говорим. И говорихме и въпреки това, че беше на работа, тя продължи разговора около 3-4 минути, колко продължи. Трябва да погледна. Но ето, че хората, когато им стане важно, когато им стане интересно, те, как да кажа, намират начин да говорят. Намират начин. Сега, тя дали ще ми звънне по-късно, едва ли. В смисъл, няма да разчитам на това нещо. По-скоро ще си отбележа, че това парко място е актуално и съответно мога да я преслушам утре след 6 часа. Ще знам, че до 6 на работа. Да. И ако тя не ми звънне по-късно днес, като е 6 без 2 минути. Ако тя не ми звънне след 6 часа, аз утре ще я преслушам. Важно е тук да знаете, че колкото и добър търговец да станете, вие пак няма как да работите с всички хора. Сега, понеже искам да държа епизодите максимално кратки и да не са по-дълги от 30 минути, смятам тук да сложим край на третия епизод. Общо взето днешното заснемане, както и предното, ще го разделим на 2 епизода. Така. Край на третия епизод. Очаквайте продължението в 4-ти епизод. Абонирайте се и гледайте истинския процес. Последвайте ме, шервайте и ще се видим в 4-ти епизод. Чао!